Здравейте, аз съм Боби и не мога без европейско. И нека по пътя към трофея започне сега! 3, да. Аз само да кажа при видеото от 3 опита, 2 пъти оцелих. Уникално! Да видим дали мръсният селски футболист ще успее да победи. Давай. Реших да направя нов люк и не оцелих вратата. Огромна грешка! Бях притиснат от чата си да си взема FC Points. Точно така, вие сте виновни, поне тези, които ме притискахте. Нали паковете и сега 3 играча над 87. Come on, EA, дайте нещо специално поне. Yes! 600. Само не пак вратар, човек. Там, Португалия, Премьер лиг, локаут. Факти. Бруно, let's go! Връщане епизод номер 1 на нашата поредица на FC25 Career Mode. Първото ново попълнение за този сезон. Средата на терена ще взема Къртис Джонс с номер 7 за Саутхемптън и според мен едно изключително добро попълнение, което ще подсили нашите редици. Имам усещане, че Соланке ще проработи. 33-ти номер за него и казваме добре дошъл на Доминик Соланке. Първа тренировка за Уиксън Стасич, а неговият нов отбор е Бешикташ. Аз се паднах с него. Пускай. Брат, заклевам се, че не исках да го снайпна. Заклевам се в майка си, че не исках да снайпна Краси. Да реагираме на драмата между Краси и Санчеса. Санчеса, който е много добър играч на FIFA или FC24. Говорим си за Джеси Лингард в поредицата. Какво стана с... Наказаха те като играч на Ботев с 4000 лева за една твоя реплика относно съдиите, нарече ги палячовци. Какъв беше повод да ги сравниш с циркови артисти, които размиват публиката с комични номера? Може би това, че Реал Мадрид има толкова скъпи, толкова добри играчи, ще им забие нож в гърба. Нека да им какво ще се случи. Това е моят тайр лист. Не знам дали е супер точен, не знам дали го направих супер точен. Мисля, че е точен. Ще го ставяте, брат, ще го ставяте. Минути след края на церемонията мога да кажа само едно. Официално Родри е най-добрият футболист за 2024 година. Баце, Кол Палмър. Големи играч. На него викаш Баце Кол Палмър или към мен? На тебе, виж, ще гледам те. Не бе, те, знам, мога да сте приятели. Може, ма не бе, Кол Палмър ми беше на сбора миналата година от Дърновец. Той на 16, кой го е пуснал от 16, не на 16. На колко е? Малко, 20 неко. Това днес епизод е специален, защото ни гостува капитана на ЦСКА Лиам Купър, с когото ще си говорим в следващите минути по всякакви теми. Е Серхио Бускетс. Това вече е недооценен полузащитник. Нямаше как да не го вкарам в тая листа, хора, невъзможно е. Това е един футболист, който прави толкова много във всеки един двубой, но някак си за зрителя остава впечатлението, че той нищо не прави. Изглежда се едно е там за някакъв пълнеж просто. Юрген Клоп е топ 3 менеджер за всички времена. Да, точно така. И за това видео намерих ютубър, на когото не съм успял да засегна чувствата. Сбъдна ми се една от двете мечти. Поканиха ме да играя в националния. А втората? Притеснения и опасения е било, ако въобще в една друга вселена и реалност господин Аспарухов беше все още жив, какво ще помисли за това, което правя аз. Това ме притеснява много. Това беше всичко за звездни футболни предизвикателства. Ами, футболът, деца вика, отива в коша.